Добър вечер. Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. През нощта ще бъде почти тихо и на места около река Дунав, както и в котловините на Югозападна България, ще се образува мъгла, която ще се задържи до към обяд утре. Съботното утро ще е студено с температури почти навсякъде под нулата, а през деня ще са между 8 и 13 градуса. В голяма част от страната денят ще започне със слънце, но до вечерта на много райони ще се заоблачи. В Дунавската равнина и в източните райони ще духа слаб, временно и доумерен вятър. Заоблачаване от север-северо-запад постепенно до вечерта и в повечето планински райони. Температурите по високите върхове ще са около и малко под нулата, а през деня в курортите ще от 10 до 15 градуса, в района на Алеко около 5. Ще духа предимно умерен вятър.